Преди да минем към проблема с Whistler 468 и кордона, ви показвам как минаваме покрай кордона с включен TFCR филтър и няма детекция от страна на Whistler. Здравейте отново, пак сме при кордона, само че на друго място, ето там, ето го. И този път детектора при нас е Whistler 468, а не 438. По принцип те са еднакви като 468 и 438 с разлика в GPS-а. В момента виждате, преди да пусна клипа, направих едно тестово преминаване с включен TFCR филтър и резултатът е пак нищо. Така, в момента е включен TFCR филтъра. Влизаме, изключваме TFCR филтъра и ето, пак започва да го засича. Влизаме и включваме филтъра и нищо. Няма смисъл няколко пъти да се играят, то е ясно. Въпросът, резултатът е същия като при 438. Един вид да внимавате с Whistler-ите 438, 468, може би и Pro 9.3 и кордона. Много е голям шанса за филтрация. Тук е един от малкото пъти, в които кордона е засечен успешно от Whistler 468 с включен TFCR филтър. Важно е да се отбележи, че детектор е пуснат малко преди снимането на самия клип.